По отношение на това как вървят нещата и дали вървят добре или зле, трябва да направим разграничение между състоянието на българската икономика и състоянието на публичните финанси. Защото политиците удобно, къде от липса на познания, къде от такъв интерес, решават да умешат двете неща, а те категорично не са дори в корелация. А състоянието на българската икономика продължава да бъде добро. Българските икономически контингенти, въпреки политиците, продължават да се представят доста добре. Това се случи и по време на тези години на икономически застой, свързани с COVID-пандемията, енергийната криза, последвала несигурността, свързана с военните действия в Украина. Продължават и сега, когато вече започваме да излизаме от тези конфликтни проблематични времена. И това се дължи на това, че българската икономическа активност продължава да бъде висока. Между другото, на това се дължи и част от високата инфлация. Тъй като когато имаме висока икономическа активност, високо потребление, съответно имаме и висока инфлация. Споменатия ръст на брутния вътрешен продукт на българската икономика показва, че българската икономика и икономическите контрагенти, най-вече частния бизнес, продължава да се справя достатъчно добре, дори и изпреварващо част от европейските държави, защото в това отношение България е сред, да не кажем първенците, но в горната половина на Европейския съюз по ръст на брутния вътрешен продукт. А по отношение на това, че имаме отрицателно търговско салдо за износ, това ни показва всъщност, че нашите основни партньори и контрагенти в Европейския съюз, а именно държави като Германия, като Холандия, включително и тези, които бележат някакъв растеж на брутния вътрешен продукт, като Италия, като Франция, като Испания, са с доста намалена икономическа активност и съответно ние по отношение на износа не може да разчитаме, че от тук нататък ще продължим да трупаме нови и нови рекорди и това ще помага на българската икономика. Очевидно трябва да се мисли не само за реализирането на достатъчно ефективно на българската продукция на тези пазари, но трябва да се мисли естествено и за търсене на нови пазари, които са по-малко засегнати от тази стагнация, на моменти дори и рецесия в Европейския съюз, защото по отношение на Германия, ако погледнем данните от първото 3 месече, ние имаме отрицателен растеж на БВП, т.е. Германия е готова за рецесия и би могла да изпадне в рецесия. Другите държави с растеж от 0 до 1% може да се каже, че наистина става по-за стагнация и за така преломен момент, в който ще се реши дали европейската икономика ще изпадне по-трайно в рецесия.